приятелчета. Сега ще се опитаме да монтираме тази мултимедия Dindin. Има функция за камера за задно виждане. В случай аз, понеже си имам такава камера, ще се опитаме да я монтираме като предна камера, да видим как ще се получи. Ще се опитам да я сложа на този бутон тук на таблото. По този начин ще се включва. По принцип тя се слага на задните светлини, се свързват тоците на камерата. Като подадеш ток, фактически като включиш задна, включва се камерата, видеосигнала тръгва и активира дисплея, който превключва на камера. Аз, понеже си имам такава вградена в огледалото, по-що ще ви покажа. Та ще я сложа като предна. И вместо като включа задна да й подам напрежение, ще бъде с този бутон, който ми е на халогените. Понеже камерата не е инфраред, сега ще видите. Тя си има 4 диода, които осветяват. Аз ще я сложа на халогените, като пусна пред халогените. Тя ще има и допълнителна светлина и ще вижда още по-добре. Да видим какво има в комплекта. Това е джойстик. По-ще ви покажа как се слага. Той аз не знам точно, но горе-долу имам някаква представа. Той ще стои на волана. Това са всички необходими кабели за камерата, както и самата камера. Ето я. Има защитна лепенка на стъклото. Това са кабелите. После ще видим как ще я свържем. Да видим какво друго има в комплекта. Така. Това са евробуксите с токовите кабели и кабелите за колоните. При мен ще ги свържа с устър клеми. Ето виждате, вече съм го извадил от това моето старото радио. То е доста хубаво, на доста години, на 15 години върши ми работа, но мисля, че е време да го смена и реших да пробвам с този модел. Ето има си дистанционно. В комплекта има и батерии. Така. Ето и самата мултимедийка. Мисля, че е тъчскрин, защото така пише на кутията поне. Чакайте да ви покажа. Ето тук на смачканото ръбче. Тъчскрин. Има Bluetooth, може да си говорите, звука излиза през колоните, може да сменявате цветовете на дисплея в какъвто цвят си искате. Може и да се редуват. Така. Виждам, че има защитно фолио на стъклото, което е добре. USB вход. Той може да ви зарежда и телефона. Не само да го ползвате като USB. Тук имате вход за карта, памет. AUX на предния панел. В случай е лошо, че предния панел не се сваля. И може да ви щупат стъклото, примерно, за да, ако го помислят за някакво много луксозно радио, може да ви щупат стъклото да го свалят, да ви го откраднат, но да се надяваме, че това няма да се случи при мен. И да се залавяме със свързването. Тук са при мен, с устър клеми. Сега ще се ориентирам освен по книжката и по цветовете с колоните. Виждате примерно розов кабел и розов с черна черта. По същия начин гледате тия кабели, които са в комплекта и ги свързвате, както и токовите. Те са наотделно. Да се надявам, че всичко ще бъде наред и понеже в момента е много горещо, имам и две студени бирички. Хайде да се залавяме, да видим какво ще направим. Самите кабелчета са подготвени. Забелени са. Ето виждате, две са гнездата. Не може да ги объркате, защото вижте на едната букса щипката е във ъгълчето, а на другата е посредата. Ето вижте разликата. Вече сме разкачили старото радио. И може да сложим буксите. Така. Продължаваме нататък. Ето вижте как ги нареждам по цветове. Както ви казах, гледате си ги лилав,
лилав с черна черта и така, затова са плюс и минус на клоните. То пак ще ви свири как го бъркате, обаче няма да имате ниски частоти, няма да имате хубави басове. Да видим сега как ще стане, продължаваме нататък. И да видим дали ще успея поне по този начин да го сложа, да го свържа с тази предна камера отпред, както искам с копчето на калгените. Така, ето виждате, успяхме да свържем вече кабелчета, под това е това най-лесният начин. Това са ви за колоните. Това са ви токовите кабели. Както виждате, тук има още два. Предполагам, че единият е за камерата за задно виждане, за хранване за нея, другия е за автоматична антена. В смисъл може да го ползвате и за усилвател. Като дадете на контакт да се включва автоматично усилвател или пък да ви излиза антената. И нека да видим сега дали въобще работи, дали сме го свързали както трябва. И добре, закрепих го само колкото, да видим дали работи, дали въобще сме направили нещо. Даваме на контакт само. И би трябвало да се стартира сега. А, браво! Welcome! Имате защитно фолио на стъклото, което после си го махнете. Инициализира, зарежда. Чудесно! До тук нещата върват добре. Може да си пинем още малко биричка. Значи напредваме, това което ще ни затрудни е поставянето на камерата. Аз искам, както ви казах, да направя предна камера. Ще я сложа отпред на джипа. Чакайте да ви покажа. Тук някъде ще намеря место, да е защитена. По принцип, тук ми се вижда много добре, но пречи самия ролбар на джипа, затова може да се наложи да измислиме друго место за камерата. Значи единия вариант е да я сложа на халогенните фарове, като ги пусна, тя се задейства и монитора би трябвало да обърне на камера. Другия вариант е да използвам този розов кабел, който беше там за захранване. Предполагам, че тогава ще може с бутон от тук, от менюто, от опциите, може би с бант, да се превключи на камера. Това ще го видим как ще стане. Ми добре, да действаме с прекарването на кабелите. Трябва да минат през цялата кола отпред, през купето, да монтирате кабела. Може да погледнете тук отдолу, си намирате разни дупки, има отвори, стапи, през които може да вкарате разни кабели от помещението с двигател в купето. И аз ще трябва да намеря така дупка, за да прекарам видеокабела. Ами, видим тук AUX, добре, да действаме. Ето вижте какво открих. След като изключите кастофончето, имате часовник, който ви стои на зиплей, което е доста добре и доста удобно. Но разбира се, може и да се изключва, само трябва да открия как. Виждате, двигателя е перфектен, щом има прах и няма течове на масло. Това няма нищо още с видеото, само да се похваля малко. Не бях го отварял от 100 години. Колата е железна. Така, вижте дупката, която аз намерих към купето. Свалих тази тапичка и сега ще видите как ще прекараме кабела тук. Ето я. Ето го отворчето. Напълно достатъчно да мине нашия видеокабел. Сега ще ви покажа как ще стане. Кабела за видеото вече го прекарах от задната страна. Ето виждате откъде е минал, под джапката. И сега другия му край трябва да го прекарам през тапата. Ще направим отвор за тази цел, за да може да си я сложим после и да уплътним допълнително с малко силикон, като сме сигурни, че вече всичко е окей.
Разбира се, за да не ви влиза въздух, вода и влага и така нататък. Ето го жакчето се показва. Сега вече има отвор гумичката. Ще го прекарам през нея. И след като издърпам колкото ми е необходимо, ще сложа гумичката. След това слагаме силикон, а самия кабел трябва да го прекараме през места, които са далеч от двигателя, за да не се разтопи, да не го грее. И съответно ще го хванаме с свински опашки или нещо такова. Да действаме. Така. Това ви е захранването на камерата. Ето го, жълти кабел е за видеосигнала. Ето го тук. Това е планката, с която в комплект има болчета, с които да си я хванете, за където прецените, че ви е най-добре. И в нашия случай захранващия кабел, червен и черен, плюс и минус, които аз ще се опитам да закача на единия халоген. И да се надяваме, че се получи това, което си мисля. Като пусна халогенните фарове, на дисплея да се вижда това, което проектира камерата. Ето какво се получава на практика. Дадох на камерата захранване отпред от самия халоген. Това е бутона, който включи халогенните фарове. Но, за да превключите на камера този розов кабел, трябва да получи той захранване. Това е като сигнал да обърне на камера. И сега какво се получава? Свърза го с бутона тук на таблото, с плюса. И щом го пуснете, вече имате камера. Изключвате. Пускате. И сега само трябва да видим къде ще бъде точно камерата, да прекараме добре кабелите, да ги хванаме с свински опашки и да си приберем всичките инструменти, защото вижте само каква цигания стана цялата кола. Ужас. Да действаме и след малко ще видим как е всичко и ще разгледаме вече и самата медия, какви опции има и за какво става. Е, приятелчета, вече сме на финала. Да видим дали всичко работи. Така. Сега ще разгледаме какви опции и функции има това, тази медия. Един дин. Виждате, тук съвпадна. Инициализира, зарежда малко в началото. Намалявам го веднага радиото, защото ще ми спрат клипа за авторски права за някоя гадна песен, която свири. Така, да видим сега дали ще сработи това. Пускаме халогенните фарове. И цак, имаме си предна камера. Я да видим сега. Ето я. Идеално. Това ще е временното място. Мисля да сложа малко така, да е по-защитена от атмосферните условия. Ще видим колко е водоустойчиво. Това е най-лесно да я смените. Вече имате прекарани кабели. Спестих ви много голяма част от хомологията. Прекарване на кабели, разглабяне на табла, да минат жици, кабели. Но горе-долу схванахте за какво става въпрос. Ето, спирате халогените. И веднага се пуска на това, което е било последно. Сега ще видим най-вече какви функции има. Ето, вижте сега какво става. Карате докато стигнете червената линия. И да видим на какво разстояние сме. Между другото, забравихме да направим едно от най-важните неща. Да монтираме този джойстик на волана. Трябва да видя къде ще е най-добре при мен. Сега ще видя дали ще се събере тук. По принцип, трябва да си прецените вие къде ви е най-удобно. Аз най-вероятно ще го монтирам ето тук. Или пък по-горе на дясната ръка. На моя волан, просто дизайна му е такъв, че това
Това са местата. Може би тук ще се събере. Сега ще видя. Монтажа става последния начин. Изважда се това нещо. Развивате тези два болта. Не забравяйте да махнете това нещо, което се намира тук, като преграда между батерията и контактите. Ето как е отвътре, като ги развиете. Ето къде са, да не ги загубите, внимавайте много. Еми, някаква лепенка. Слагате го където прецените, сега ще видя къде ще го сложа. Мисля, че от дясната страна ще е добре. Лепите здраво лепенката, завивате болтовете и си го слагате. Я да видим как ще се получи при мен. Да. Работи. Ето, спираме звука. Пускаме го, спираме го. Пускаме го. Аукс. Чудесно. Да видим сега тук какво имаме. С този бутон, с който увеличавате и намалявате. Осветление, контраст и така нататък. Вие ще си го разглеждате. Бас високи, баланс. Чудесно. Нека оставим разучаването на вас, за да ви е по-интересно, разбира се. Как ми се получи при мен? Такъв е дизайна на волана ми, пък и аз така прецених, че ми е най-удобно на дясната ръка. Цак, цак, цак. И е време да направим финалното нещо, а именно да махнем това защитно гадно найлонче. Разбира се, имате и дистанционно, което в случая с този джойстик се обезмислям. Примерно, ако сте на задната седалка нещо, не знам какво ще правите там. Примерно, мога да си цъкате отзад. Цък, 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 цък. И така. За сега ще го прибера някъде. А това, разбира се, е кутията, в която вече е старото радио, което е на 15 години. Разбира се, имам особи много по-модерни и хубави радиа, но това си ми е така като резерва. Винаги си го държа и си го слагам, докато си смена някакво с друго. Хайде да видим сега какви екстри има тази медия. И тук да ви демонстрирам нещо. Защо сложи като предна камера ето. Защото просто вече си имам задна, може да видите във видеята ми. Макар че съм много светло, почти не се вижда. Да, ето, горе-долу така става. Може да видите как го инсталирах това нещо. Ако видеото ви е било полезно и ако сте го харесали, дайте един лайк на страницата ми в YouTube. На канала ми по-точно. До скоро, приятелчета!